CapCut е познат основно като програма за монтаж на видеа за TikTok. Да, ама не! Програмата предлага разнообразни функционалности за професионална обработка на звук и картина, поднесени с интуитивен интерфейс, които правят работата ви бърза и лесна. Не случайно все повече монтажисти започват да я предпочитат пред останалите софтуери в тази област. Затова днес ще се фокусираме върху по-прецизните инструменти в арсенала на десктоп версията на CapCut, а след това ще надникнем и в мобилното приложение. Здравейте, аз съм Никича, натисни F1 започва. Ще започнем с нещо много интересно. Премахването на зелен екран от видео. С други думи ще ви покажем как да замените зеления фон в един клип с каквото пожелаете. И то без значение дали фонът е статичен или подвижен. Функцията е налична и в доста други програми за видеомонтаж, но с CapCut пестите време. CapCut предлага доста широка гама от инструменти, включително такива, които не се намират в други монтажни програми. Например, възможността да създадете маска с няколко клика, премахване на зелен екран също така с буквално в рамките на няколко секунди, промяна на стандарта на изображение, така че да бъде с приоритет производителността или качеството на изображението, което обикновено е малко по-завуалирано в другите монтажни програми. Ще работим с епизод на предаването Натисни F1. Тук имаме няколко извадки и можем да поставим някои от тях на нашата таймлиния. Както виждате, материалът се визуализира и разполагаме с цялото му съдържание. Например, ще сложим тази снимка, която е концепция за лунната повърхност. Ако спрете горния слой, може да видите как изглежда всъщност снимката, с която ще работите. Нека да го върнем отново. Това всъщност искаме да бъде нашия фон отдолу. Затова CapCut позволява работа на няколко нива. Обикновено приоритет на картината има слоят, който е отгоре. Следователно това, което е отгоре, е именно това, което ще виждате. Опцията за премахване на зелен екран ви позволява да премахнете буквално част от това видео, за да може да се визуализира долната част. Нека първо да направим малко корекции по нашия фон, тъй като може да не е това, което ни трябва. Може малко да го оптимизираме, като променим неговия размер, именно от полето Basic на нашия слой. Може да преместим малко картината надясно или наляво, в зависимост от това, което целим като крайен ефект. И може да видите, че накрая получаваме един готов материал с въображаема пирамида на лунната повърхност. От раздела Cutout трябва да натиснем Chroma Key, което ни позволява с тази четчица тук да си изберем цвят. И ако изберем цвета на зеления екран, който той ще засече, вие бихте могли, разбира се, бихте могли да изберете и друг цвят, бихте могли да изберете червеното, но тогава може да имате нежелан ефект. След като изберете този цвят, имате настройки за сила и за сянка. Това, което ще ви трябва повече, е настройката за сила. Ако дръпнем слайдера по-надясно, ще видите как зеленото започва да се изчиства от екрана, докато накрая не остане само водещият. Успешно успяхме да премахнем зеленото от него. Разбира се, това няма да е идеално, тъй като се случва доста бързо и автоматизирано, но може да постигнете доста добри резултати в зависимост от това доколко добре е осветен вашия зелен екран. Ако прекалите повече с настройката, ще започнете да забелязвате, че целият ни водещ започва да изчезва също, така че това не е нещо, което търсим в момента като ефект. И сега, ако пуснем тази част от материала ни, ще видите как той говори на луната. Докато сърфирате в мрежата, получавате по няколко предложения да печелите пари, ако инвестирате онлайн. Офертите винаги са примамливи и доста доходоносни. Разбира се, това няма да е идеалният резултат, тъй като виждате, че се забелязват няколко артефакта и си личи, че изображението е маскирано за зелен екран, но бихте могли да постигнете наистина доста забавни резултати с това и да удължите вашата секвенция по такъв начин, че дори когато се сменят гледните точки, ако например тук на смяната на нашата гледна точка решим да изрежем тези моменти с острието, можем да променим картината ни по такъв начин, че гледната точка също да се промени. Ето тук, например, изместваме нашия слой отдолу и в момента на срязване забелязвате как
Картината също се променя заедно с нашите настройки. Морето от оферти. Как да се ориентирате в морето от оферти? Здравейте! Аз съм Никича и днес на Десния в едно ще ви въведем в света на онлайн инвестициите. Настройката за сянка ви позволява да правите по-изтънчени корекции на зеления екран. Може да забележите, че ако дръпнем настройката по-напред, различните артефакти и недостатъци на корекцията започват да изчезват. Това не е идеално, но би могло да ви спести повече проблеми с премахването на зеления екран. В така изрязаното видео е добре да имате акцент или да смените гледната точка. Може да го направите с любимия на влогъри и ютубъри похват Jump Cut. Това е доста известен похват. Използва се за концентриране на вниманието върху водещия или върху влогъра в случая, който иска да натърти върху определена дума или изречение. Сега ще вземем тази изрязка от видеото, ще си я срежем с острието и ни е необходимо една и съща гледна точка, т.е. не трябва да сменяме гледната точка на водещия. В тази изрязка бихме могли да направим един jump cut. Например, някъде тук по средата водещият ни казва нещо доста важно. Ние ще си изберем момент, като разтеглим малко таймлинията с Ctrl или Command плюс. Избираме си първия момент, в който ще се случи къта. След това да кажем, че това е момента, в който ни трябва казаното от водещия. И правим втори кът. Сега, тази изрязка, която получихме, ще бъде нашия jump cut. Ако натиснем върху нея и отидем на Basic, може да променим нейния мащаб малко. Обикновено jump cut-овете не са особено осезаеми, но все пак достатъчно се натъртват, така че да привлекат вашето внимание. И сега, ако се върнем назад, може да видим какво сме получили като резултат. Мама е, че примамва с бърза възвръщаемост в кратък срок с много малък риск за вложенията ви. Бихте могли да направите нещо доста по-различно, като го путнете надолу или нагоре, така че да имаме доста по-различен акцент. Може дори да смените гледната точка и да създадете изцяло нова гледна точка, която преди сте нямали. За възвръщаемост в кратък срок с много малък риск за вложенията ви. Друг начин да изрежете картина при монтаж е като направите маска. Похватът е широко използван, но обикновено изисква доста работа. В CapCut е по-лесно заради готовите шаблони, които предлага програмата. Сега ще вземем този клип и ще си го отделим от останалата ни таймлиния. Например, тази изрязка. Ще го срежем с острието. След това ще вземем нашия водещ и ще го сложим отгоре на тази жена. Когато натиснем върху него, имаме опцията за маски в раздел Маск. Когато го натиснете, може да видите, че имате готови шаблони. Някои от тях могат да се свалят, подобно на почти всичко останало, като ефекти, текстове и музики. Ако, например, изберем Split, можете да видите, че автоматично си създадохме маска. В случая тя е базирана на хоризонтално разделение на кадъра и долната част, втората половина на нашия горен кадър, автоматично изчезва и се появява каквото не е скрито от долния кадър. Разбира се, вие бихте могли да оправите този шаблон и да го настроите така, че да работи за вас. Например, сега може да завъртим маската и да получим съвършено различен резултат. Може да обърнем и в другата посока, а може дори да я изместим кардинално от кадъра. Ето тук може да изместим малко по-нагоре. Разбира се, това са ръчни бутони, тук разполагате с доста по-лесни за създаване опции. И виждате, че в момента направихме една доста бърза и елементарна сплит маска. За да я направим малко по-добра, разбира се, можем да си преместим нашия видеоматериал отгоре, който е, да го преместим малко по-наляво. И може да му приложим някоя друга маска, все пак, за да видим с какво още разполага CapCut. Имаме опцията за кръг. И както виждате, сега нашия водещ вече се вижда само като кръг, т.е. неговата глава е изолирана от останалата част от кадъра. Ние може да правим каквито искаме корекции по този кадър отгоре и те ще засягат само частта, която сме избрали да се показва от маската. Можете да направите и правоъгълна маска. Тя много често се използва за видеа в YouTube. Когато си я настроим така, че да се вижда само главата и раменете на нашия водещ, можем също още да я ограничим. И когато преместим нашия видеоматериал
в долния десен ъгъл на кадъра, това всъщност би могло да симулира реакция на вече съществуващо видео. Вие вече сте се записали и правите вашата реакция по нещо, което вашия зрител гледа. Например, това може да е игра, може да е някакво съвсем различно видео, а тук вие ще бъдете в долния десен ъгъл и не се налага да правите кой знае какво, освен да създадете една доста простичка правоъгълна маска, която, разбира се, винаги може да домодифицирате така, че да отговаря на вашите изисквания. И все пак, за да се получи още по-добре, може да го направите в комбинация с зелен екран, което ще изчисти и зеления екран от вашето видео, ако сте го заснели така, и да се показва само вашия образ, което е също доста използван похват в ютубърски реакшн видеа. Привлече вниманието с обещание за сигурна печалба. Ще ви предложи личен план за инвестиция, за който сте специално избран. Навлизаме в все по-фината обработка на видеото. Коригиране на цветовете на картината. Грешките тук идват от самото заснемане. Резултатът е, че във видеото черното не е черно, а бялото не е точно бяло и от тук всички други цветове са компрометирани. CapCut разполага с цветен осцилоскоп. Данните от него могат да ви помогнат, когато правите цветните корекции. В този бутон тук горе в дясно с трите линии може да изберете дали да включите или да изключите цветния осцилоскоп. Ето сега, ако изберем да го включим, може да видите в реално време различни графи и статистики и нива на вашите цветове. Каква е наситеността на червеното, зеленото и синьото. В момента можем да дръпнем таймлинията долу и да видим как цветовете се променят в зависимост от промяната в кадъра. Това, разбира се, работи по-добре за много по-динамични кадри, в които и осветлението се променя. Можем да видим обаче осезаемата разлика, ако в рамките на един кадър сменяме коренно различно атмосферата. Виждате как цветният осцилоскоп се променя в зависимост от мястото, на което се намирате, средата, осветлението и начина на заснемане. Не е достатъчно да поискате информация от предлагащия стратегията за инвестиция. Ако искате, разбира се, да го спрете, трябва да се върнете на същото място и да изберете Turn Off. Ако екранчето ви е малко, може да си го размерите в зависимост от другите панели. Както виждате, CapCut ви предлага възможността да си разтеглите превю екрана, така че да е по-голям на фона на всичко останало. Това е наистина удобно в случая, когато използвате осцилоскопа, тъй като не може да го видите на цял екран и ще ви трябва да го гледате по този начин, когато правите прегледа на видеото. Следващата функция е специфична за CapCut – лицеви подобрения на субекта във видеото. Това би било доста полезно, ако сте активен блогър, тиктокър или правите рилове, в които държите да сте перфектни. Това ви позволява да правите наистина изтънчени промени, включително осветляване на зъбите, което, честно казано, наистина не съм срещал никъде другаде. За тази цел сега сме си направили дубликат на някаква изрязка от нашето видео. В горния слой ще направим корекции, а в долния ще го ставим в оригинал. Може да видите, че ако изберем горния слой и отидем в раздел Enhance, имаме няколко опции за корекции. Ако изберем Face или лице, бихме могли да го направим по-гладко, до такава степен, че да изглежда почти неразпознаваемо. Бихме могли да го осветлим още повече, особено ако осветлението в студиото ни не е било достатъчно добро. И бихме могли да му осветлим и зъбите, ако случайно зъбите са по-тъмни, отколкото ни се иска. Ето така може да се забележи. Имате и готови шаблони за настройки, особено когато работите с повече субекти. Тук този Multiple Mode ви позволява да правите корекции на повече от едно лице едновременно. Това е само върхът на айсберга. С опцията Facial Beauty може да правите корекции по самата форма на лицето, включително върху очите, носа, устата и веждите. Ето, например, ако изберем очите, бихме могли да ги направим малко по-големи, бихме могли да направим корекции и върху носа, стига това да отговаря на крайната цел и визия на нашия субект. Сега ще направим сравнение. Ще скрием горния слой и ще видим долния. Както виждате, в долния слой лицето е значително по-тъмно, докато в горния слой то е по-светло и по-изчистено. Сега ще ви покажем вариант, в който лявата част на лицето на нашия водещ е с подобрения, а дясната е оставена в оригинал. И сайта Твоите финанси.
В него ще откриете образователна информация за сферите, които регулира държавният орган. Ще откриете още наръчник на потребителя. Ако искате да направите анимация във вашето видео, може да разчитате на кейфреймовете. Това са ключове, които ви позволяват да стартирате от една стойност на някаква настройка и да свършите на друга. Нека да видим. Ще стартираме от тук. И ако отидем в Basic настройките на нашето видео, може да изберем настройката Scale. Тя ни позволява да влизаме или да излизаме от нашето видео. По подразбиране, Scale винаги е 100%. Ако започнете да го намалявате, ще видите как вашето видео започва да се изпарява и да се скрива до черен екран. Затова, ако започнем от стандартните 100% и сложим един keyframe, този ключ тук, ние стартираме от стойност 100%. Разбира се, CapCut няма да направи нищо, ако продължим напред. Видеото ще си продължава нормално, но ако спрем ето тук да кажем и решим, че до този момент искаме малко да се промени нашата картина, малко да я увеличим, можете да промените тази настройка, например на 105 или на 120, ако искате нещо по-драстично като ефект. Както виждате, се получи малко оголемяване на картината. Ако сега се върнем назад, може да забележите на таймлинията, че имаме два ключа. Това са нашите кейфреймове. Доста стандартен похват в видеомонтажа, който тук, разбира се, е доста опростен. Позволява ни да правим тези корекции в реално време, без особено много да се замисляме. Ако не ви хареса постигнатия ефект, винаги бихте могли да преместите кейфреймчето, така че да намалите продължителността на тази анимация, или бихте могли изобщо да го спрете, като го натиснете още веднъж. Това ще го изтрие и ако се върнете в началото и изтриете първото, ще изтриете цялата анимация. Ще ви покажем още една специфична за CapCut функционалност, която за съжаление не работи на български език. Става въпрос за Text-to-Speech. Вече сте виждали какво представлява тя в Надисни F1. Превръща текста в звук. Тук обаче може да накарате гласа дори да пее. Не си представите анимиран образ. Ето за какво става дума. В случая може да напишем някакъв текст и забележете, трябва да бъде на английски. След като го напишем, може да му променим размера, може да му модифицираме малко дължината на таймлинията, така че да се появява малко по-късно. След като е готов, отиваме в раздела Text-to-Speech, в който имаме набор от автоматично генерирани звуци. Това са различни хора или изкуствен интелект, който може да прочете нашия глас в различна обстановка. Включително може да изпеете това, което сте написали, или просто да го прочетете по най-обикновен начин. Един от най-стандартните гласове за TikTok всъщност е Джеси. Hello everyone to the show. Но разбира се, винаги може да изберете нещо друго, което да е доста по-разнообразно. Hello everyone to the show. Hello everyone. Така че тази функционалност отличава CapCut от други програми за видеомонтаж, защото, честно казано, аз не съм срещал подобна опция и би могла да бъде наистина полезна, когато по-скоро създавате по-кратка форма в вертикален формат, било то Reel или TikTok. Често при по-сложен монтаж е възможно да изникнат проблеми с материала, замръзване, артефакти или други проблеми при експорт. Има няколко настройки, които ще предотвратят тези проблеми. Буквално трябва да отидете в настройките на програмата, Settings и в раздел Performance или производителност да обърнете внимание на тези две настройки Speed Up Hardware Encoding и Speed Up Hardware Decoding. Те се използват, за да забързат процеса по кодиране на крайния експортен материал, но понякога не работят така, както би се очаквало от тях. Затова, ако превентивно ги спрете, стига да сте получили лош резултат, това би могло да елиминира всякаква възможност от появяването на артефакти в вашето изображение, картина или видео. Друг доста интересен вариант за
елиминиране на потенциални проблеми с вашия материал е прокси режима. Прокси режима се използва най-вече, ако машината ви наистина не е достатъчно добра, за да се справи с видеомонтажа. Това ще помогне на CapCut да създаде прокси файлове, с които да може да работите, които са по-ниска резолюция и по този начин вие да нямате никакъв проблем с тяхната работа, но в момента, в който ги експортнете, да се визуализират със същото качество, с което са били прияти. Затова първата стъпка към активиране на прокси режим е именно тук, от Performance таба. След като го активираме и натиснем Save, прокси режима ще бъде активен. Обаче имаме още една стъпка. Както виждате, нашите материали вече имат етикет Proxy, което означава, че могат да работят с специални настройки. Ако изберем, например, този 26-минутен материал и отидем в Modify бутона, който е в неговите детайли, това е на ниво детайли, т.е. не сте сложили още материала в таймлинията, ако натиснем Modify бутона, ще се отвори раздел с настройки. И нас ни интересува раздела Performance. Както виждате, проксито се активира от тук. Проксито за този видеофайл. Вие може да изберете дали този материал да се възпроизвежда като 720 пиксела или 540, в зависимост от оригиналния му формат. Ако изберем, например, 540 и го запаметим, сега ще работим с този материал в значително по-ниска резолюция и значително по-бързо възпроизвеждане, така че да нямаме никакъв проблем с работата с този материал и неговата манипулация. В момента, в който го експортнете, той ще се експортне с оригиналните си настройки, били те 4K или Full HD. Ето още едно предимство на CapCut. Имате вариант да приоритизирате качеството на картината или производителността на компютъра. Всеки с по-слаба машина ще заобича този плюс на програмата. В случая, ако разполагате с по-добра машина, такава, която може да издържи на по-тежък видеомонтаж, препоръчвам да използвате Quality Priority, за да може да виждате най-добрата картина. Ако обаче вашата машина не е достатъчно мощна и прави проблеми, работите бавно и ви се иска да работите малко по-бързо, с един клик CapCut ви позволява да си приоритизирате производителността. Това означава, че по време на работата ви е възможно да виждате малко по-ниско качество на изображението, но за сметка на това ще видите със сигурност по-осезаемо подобрение в производителността и възможност да гледате без да ви насича видеоматериала, което е един от най-големите проблеми на хора, които се занимават с видеомонтаж. В мобилната версия на CapCut също ще откриете интересни функционалности. Първата, която ще ви покажем, е телепромптър, известна още като AutoCue. Използват я повечето водещи на предавания в телевизията. Тя позволява на говорещия, бил той влогър или тиктокър, да чете текст по време на запис, без да го помни наизуст. Телепромптърът има различни настройки, като например скорост на текста и оголемяване на шрифта. Сега ще си създам мой собствен телепромптър. Тук ще напиша някакъв текст, който да е специално за моето видео. След като запаметя текста и обърна камерата към мен, може да видите, че телепромптърът се визуализира точно пред мен, но за тези, които ме гледат, няма да може да се вижда. Така че ако сега реша да се запиша, имам няколко секунди да се подготвя и започвам да чета. Здравейте, аз използвам телепромптъра на CapCut. Това е моето видео от телефона. След като прочетете всичко, видеото се запазва и може да го използвате директно за TikTok. Както виждате, CapCut има различни интеграции с Instagram, WhatsApp, Facebook и други, но разбира се, основната е с TikTok. Друга удобна функция на приложението е така нареченият тракинг. Тази функция позволява на един обект да се движи по избрана от вас зона на вече съществуващо видео. Може да е текст, видео или нещо друго. Създаваме си текст, с който призоваваме хората да се абонират за нас. В края може да видите опцията Tracking. Когато го натиснем, трябва да направим две неща. Първото е да си изберем зона, по която текста да се движи. Например, това ще бъде моята ръка. Може да разширим тази зона, за да може да бъде максимално точно калкулацията. Например, ето така. Следващата стъпка е да вземем текста и да го сложим в жълтата зона.
След като и това е готово, трябва да натиснем синьото бутонче за Start Tracking. CapCut започва да прави калкулации, по които ще се изчислява движението на текста спрямо обекта, който вече сме избрали. Това може да не е съвсем точно, но за една безплатна функционалност е всъщност доста задоволително като резултат. Както може да видите, известно време работи, но след това започва да изчезва. Убеден съм, че след този брой на натисни F1 вече сте фенове на CapCut. Видяхте сами, има от всичко и е доста интуитивно. Успех с монтажа! Толкова за днес, очаквайте ни отново след седмица точно в 15 часа. А до тогава може да ви откриете в сайта на БНТ, в YouTube или във Facebook. До скоро!